ме гледате, аз съм доктор Тилър БГ и днес играем No More Room in Hell, която е много готина игра. Около мен има малко шум, не знам защо. И така, в момента лично старт, нещо както виждате пред мен пише, че рунда стартва след еди колко си секунди, т.е. в случая 22. И това няма смисъл просто да взимам оръжия, които са скрити някъде тук, защото после ще ми вземе и пак ще трябва да ги вземам. Това направо просто ще видя. Ето, например, радва, тук някъде има скрита пушка. Тук имаше след сега като минат тия 4, 3, 2, 1 и 9 поставям. Връщаме в началото. Някъде имаш скрито оръжие. Да бомба папка. Това макса ще вземе пушката, но няма да идем. И аз един да е номер 1. Добре. Сега ще проверя и другата стая, която мисля, че никой... имам никой. Да, това е коктейл Молдов, който ще вземете. Малко като виртушари. Break. This is the National Guard. There are Red Ecker zones in your area. Rendezvous at the zones and secure your position. We will provide reinforcements until the area is clear. Then we will move to extract. Out. Да, май се това някакъв традиции. Да, някакъв играе в Болдо. Това са патрони за... Аз ще дропна тази, понеже е много слаба. Ще взема една от тях, понеже това скоро най-вероятно ще я включи. О, не фокус. Не съм. Трябва да ги включат, за да ги вземем с болтор, че иначе няма да може. Ето това са зомби. Това е едно зомби. Ето ще да се личи. Не знам. В момента някакви са за болтор. Когато твори трябва да обръкох много по-. Някаква ли граната. Или TNT. Там идват зомбита. Аз съм на принципа по-умирам. Защо не мога да взема? Те скоро някой ще умре. Не да ловим тази пушка. I got one load remaining! Shit, I'm out of mags. I got one left. О, вот, прилетелица си. Само пенците взривява и прави всичко. То също се пластичен експлозив. Multiple contacts moving to intercept the grid mark 2, Niner 8. Grenade! Plus 2. Be advised, multiple contacts approaching zones at 2, 8, Alpha. Do your best to hold out. Трябва да заключа. Да намеря болторче, да капна някак с него. Моля да се адмирате за аккаунта, не е различно. Го закрих. Малко май изгледа лаза заради това, че снимам. Сега използваме револвер, за да използвам и два с един удар. Това е най-силното пистолет, който също аз харесвам. Който ми харесва блок 17, но за него в момента няма включени 9 мм патрони. И аз не знам къде се намират, е там, където влагам се да точно мод. Знам къде изчезва оня тъпанар с болтовче.
Аре, идвай. I'm all out of loads! I have enough loads. Unlock the guns. Yes, unlock the guns. Unlock the ammo. Buldum da süreçe. Söyledim počin. Are, All parties be advised. There are Zeke inbound on grid marks November 3165. Hotel 2590. Inbound to safe zones. Contact momentary. o Out. može dokładnie. Да, ужасно. Просто нещо тревожно става, не мога да се движим нищо. Пак лаги, обаче по-малко. I got one load remaining. На някакъв му става още едно презареждане. Чак. Fire in the hole! I got one load left. И така, благодаря, че ме гледате. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате. Да следва и други видео.